А, виж какво, дай си застанем като хулиганки, да, защото... Еми, Стефчето, нашата режисьорка, само да кажа, ни се кара непрекъснато, но ние не сме финни дами. А, любимата ти рубрика и моя също, но да кажа, че тя е по твоя идея. Да, защото това е Джуджи. Да. И просто при Джуджи трябва да има теста. Така че сега ще видя как ще се представиш ти, да, в рубриката по твоя идея. На Хендрик, си му да видим. А, така. Как се представиш пред хората? Различно и не винаги в най-добрата светлина. Така, прясно и седен сок или вино? Вино. Ма разбира се, аз пък този въпрос въобще трябва да го махна, да, аз не знам колко ги задам тия въпроси. На а, имаш ли някой, който каза със сок? Има. Някой. Това според мен са лицемери. Може би да. Лъжат малко. А, рок или бус? Бус. Еми, 25 години с един мъж, тия за бус цялата работа. Кафе или чай? Кафе. Обаче много обичам и чай. Така че не знам. По принцип кафе сутрин, след обед обичам чай. Ми може, аз пък чай хитро обичам, не знам. Торта или купа със салата? Купа със салата не е клише, аз не обичам сладко. И аз. Абе, ние знаеш, че много си пречваме. Да, ми отношения сега ми направи впечатление. Това е доста интересно. А, коя храна не би хапнала никога? Вау! Тези суровите, където разни китайци си пускат клипчета в ТикТок и ядат живи и сурови животни. Всички такива, да, това е добре, хлъзгави, да, гадни. Обаче май трябва да се готвим за такива неща, като гледаме къде върви света. Нали? Ни подготвя да ядем скакалци, какво беше там, разни такива работи. Ще видим как. Да си ядеме, да, да, и торти даже, дори да не ги обичам. Така, спорт или на дивана пред телевизора? На дивана пред телевизора, за жалост, но трябва да се взема със спорта. Това, защото си собственик на здравна телевизия, ли го казваш, или? Трябва малко така, да не сядам като бабайтка, а кокетно с кръченцата, както Стефчето иска. Е, това не зависи от спорта, да ти кажа. Да. Стефчето, както разбра, не мога да излезе на глава с нас. Да, абсолютно. Така, роман или филм? Обичам романа, защото много често филмите ме разочароват, ако си чел книгата. Първо, но като книгата, цяло, да, и филмите, но романа. Дебели книги ли? Аз да, обичам... Да, и обичам да ми мирише, да, на книга, не обичам да чета, да, с такива онлайн... Киндел, не какво беше. Да. Така. Късмет или много работа? Много работа, но се оказа, че съм и късметлийка. Може би. Без да искам. Аз пък смятам, че късмет е най-важното нещо. Не? Някой като ми каже, ма пожелавам ти здраве, но викам, не пожелавам и късмет, защото не са има едно клишето, тези на Титаник, те са били здрави, ама не са имали късмет. Абсолютно е така. Та така, добре, лидер или последовател? И то въпрос мисля, че е ясен. При теб отговор е ясен. Така, но съм последователна в действията си, за да бъда лидер. Ето, няма как иначе, няма да стане. Промяна или стоим в зоната си на комфорт? О, промяна винаги. Любима част от денонощието? Нощта, аз съм сова. И аз. Ето още едно нещо, по което паричам. Би ли живяла на Марс? Защо не? Стига да не съм сама, мразя самотата. Е, не, двете ще ходим, защото да, може. Ще направим една телевизия за марсианци. Абсолютно. Си водим от сутрин до вечер. Да. Тия милите, представиш кой ще ми се случи. Така, какво ще направиш, ако намериш слон в фризера? Това ще бъде много интересно. Той няма да оцелее, защото Ангел ще го е взял преди нас. Но това означава, че вече имам голямо имение, щом имам слон такъв в фризера. Такъв голям фризер. Да. Така. Можеш ли да плачеш под вода? Не, защото не мога да плувам и ме е страх, така че може би... Си плачеш на сухо. Плачеш ти на сухо, абсолютно. Добре, ако срещнеш златната рибка, какво ще си пожелаеш? Какви три желания ще я отправиш? Ужас! Казала златната рибка, да, дядя Мария Боне. Абсолютно. Защо? О, не мога. Ами може би ще си пожелая децата ми и семейството ми да са здрави и моя екип, защото това е най-важното. Ще си пожелая наистина цялото човечество да стане добро и всички хора и животни да живеят в някакъв невероятен синхрон. Представям си една такава утопия, която не знам дали е възможна, но ако златната рибка може да я направи, защото да не си пожелаем, да, пък нали в крайна сметка. И ще си пожелая златната рибка, повече да не бъде златна рибка, да не е толкова обременена с тези неща. Милата. Ами аз ти ги пожелавам тия неща, като една необременена златна рибка. Пожелавам ти ги да ти се случат. И въобще всичко това, което си мечтаеш, ти пожелавам да ти се случи. И още един път ти благодаря, че ми беше гост днес. Беше ми много приятно. И на мен. Ще направим разговор с продължение, защото аз имах още много въпроси, които исках да ти задам. Така че готви се. Аз искам да те гушна. А и аз.